Продължава нашия среднощен разговор, уважаеми слушатели, с Ясен Николов и с Рада или нейното име Лъв. Иначе не ти знам фамилията, даже, но в случая няма значение. Темата общо е прана, но виждам, mm -hmm. че ние говорим за общочовешки ценности, за живота, общочовешки, общочовешки стремления към красота, благородство и добро. Това, което е зададено в всички религии, във всички mm -hmm. философски концепции. А, тя рада каза, че е един от основните космически закони или закона на кармата или на прераждането е каквото посееш, това ще пожънеш, това го има и в Библията. Да, mm -hmm. По всеки, да. Златна школа или златно правило, че има как този свят да стане добър, и то е отвътре навън, ако ние сме добри. И ако това, което очакваме от другите, започнем да правим, ние първи. Ако искаме, примерно, да се държат мило с нас, ние всички искаме това, да ни правят комплименти. Не прави ако на не другите не. това, което не искаш на теб. Mm -hmm. И съответно, е. бъди мил, бъди любящ, бъди искрено внимателен, без да нараняваш другите. И тогава светът ти става по-малко заревожен, по-малко проблемен. Това означава, mm -hmm. че според вас, според вашия възглед, Човек изначално е светлина и добро. Точно така е. И както ти каза, и би трябвало и в материята да остане такъв. Така, обаче. И в бизнеса как си. Как става завистлив И си. Завислив mm -hmm. и жесток. Mm -hmm. а, казва, материята че... ли и това влияние и потиска тази светлина? Ами, ако ние не удохотворяваме материята си, ако ние не удохотворяваме и не осветляваме онова, което е материално, то почва да се превръща в, а, как да кажем, едно гравитационно поле на мрака. Нали? Защо? Защото там не е внесена светлината. Но ако ти внесеш светлина, моментално се усеща. Защо всички наблюдаваме, примерно, красиво изкуство? Защо се интересуваме от занаяти? Защо ни вълнуват а, творенията на великите? Защото в един груп предмет, може в една статуя, каква е разликата между една велика статуя и тази маса? или каква е разликата между тази великолепна маса, вижда се, че е изработена прекрасно, и една ефтина маса, в която няма душа. Ето това е. Има ли душа или няма душа? И всъщност каква е разликата между велики артист и нека да кажем по-малко велики артист. Този, който се именува артист, Дърч. ами, иска да бъде. Той такъв. просто по-малко вкарва от душата. И всъщност какво се оказва? Че колкото по-проводими сме ние за тази светина, толкова повече всичко, което правим, е наситено с нея. Затова, ако наблюдаваме японско изкуство кой е направил тази ваза? Кой е направил този параван? Кой е направил тази маса? Еди кой си има име. Обикновено сложно за българите и накрая пише 15-ти или 17-ти. Mm -hmm. Какво означава това? Това означава една непрекъсната учителско-ученическа Последователност, родова последователност, в която всички ние знаем, че следващия след мен той трябва да знае същото и да, в... да внася душата си. И какво става? Защо са тези велики школи, примерно на Флоренция? Защото великата душа започва да се проявява. И тогава в едната школа може да има един център, нали, примерно един Леонардо или един Микеланджо или един джиото. Всички останали обаче са в единодушие, те работят в хармония. И тогава и учениците се държат по същия начин, по който и учителя. И тогава и синовете правят също, което и бащата, или дъщерите се отнасят по същия същия да, така, май, начин, както и майката. Да, но по тази логика би трябвало човечеството да става все по-благородно, все по-благородно, все по-благородно, а то Точно става така. все по-жестоко, все по-пагубно <laughs> и все по-потъва. Както казваме ние и рейс. Сега го изтрии това. <laughs> <laughs> Можем Кажи да почнем да мечтаем на ново <laughs> да. и да рисуваме картината да на този свят. да си обясним това? Може би по-малко хора мечтаят, може би по-малко хора а, си позволяват да преживяват в това интимно съкровено пространство. А, може би сме се оплашили. И по-малко хора ще се спасят ли прямо християнската религия? А, ами, спасението е за всички, ми остава за всички. Въпрос е защо трябва да да създаваме толкова проблеми на тези, които ни спасяват. <laughs> не може ли малко по-лесно, нали? Да, 것도... да. да. не е най- така най-трудната ситуация за тях. Да, защото ти говориш за твореца, който създава светлина mm -hmm. чрез своето изкуство, но самият творец понякога може да бъде много жесток. Ето, например, mm -hmm. аз съм чел за Микеланджело, който е бил един от най-богатите хора в Европа, може би на четвърто място от гледна точка на тогавашните стандарти. Mm -hmm. Но е живял в крайна мизерия, в някакво студено мазе, забранявал е на своите чираци да палят огът, давал им да се хранят поведнъж в деня и им е да спят по 3-4 часа. Ще ми позволиш ли да, да. да ти дам друга трактовка? Това е друга трактовка. точка. Обръща ли Острен. си внимание, значит, това се нарича мортификация а, или отречение в а, нашите традиции, примерно в а, християнството е по малко отречението да кажем, в а, католицизма може да се стигне до тежки наранявания на тялото, самонараняване, самоизмъчване. Това е вид пост. Ако наблюдаваш примерно йогите или ако се поинтересуваш малко повече, това това се нарича жертвоприношение. И всъщност какво се получава, че когато ти започваш да се изолираш от материалните сетива и от материалните обекти, твоето привличане към духа става по-голямо. А дори това, което сега се нарича медитация или релаксация, какво означава? Да изключиш сетивата. А какво правиш, когато изключиш сетивата? Ти преставаш да общуваш, общуваш, с материалните си обекти на внимание и тогава се обръщаш навътре. А вътре може да намериш една друга светина. И понякога ние се принуждаваме и всеки от нас е изпитвал, когато прави християнския пост, особено дългия пост, колко силно пречистващо е действието. Наистина, ако успееш, ако нямаш трудни мигове, ако не се ядосваш през това време, това пречистване. Въпросът е дали е необходимо това, защото веднага давам за пример друг ренесансов герой. Така, Леонардо Давинчи, да. който е живял в пълен разкош. в дворци. Ето, виж, той не само. Ти ми даваш двата полюса. Ако приемем, че сега в нашия разговор това са двата полюса, не е ли добро предложение всеки от нас да си намери място? <сък> <сък> не е необходимо да бъде едната храна. Искам си, да съм при град. Леонардо. Добре, да. По-разкошно, така <сък> да, да, Там има а, много богатство материално. Широт, а, да, да. Много красота. Той е бил и дизайнер. Той е бил моден диктактор. Това, това за мен не е човек. Това е бог някакъв. Да, те са В същото на... време дава са на човечеството да такива неща, каквито никой повече не дава. Във всички области говорим, и архитектура, и изобразително изкуство, и скулптура, и медицина, и, и, и мода дори, и какво ли не. Според мен златната среда е най-трудното нещо да балансираш средата. Едаме там е посредствеността средата. да му ако е безцветно, да, може да се окаже, че и посредствеността. Тоест, това не е извинение, нали? Да бъдеш балансиран. А, нашите учители казват на английски. You know, spirituality has a lot to do with balance. Преводи. Духовността. Преводи. <същ> да, всъщ, аз често превеждам на такива с Също, знаете ли, духовността е много свързана с баланса. Много свързана. И това е мярата, а, за която го абсолю... говорим. Да, точно, ти го каза. А въпросът е дали аз съм балансиран в невежество. Ини знание Колко е голяма тази амплитуда? Колко е голям живота ми? Колко е разгърната душата ми? Ето това са големите. Големите ни казват хей, човече, ти можеш да бъдеш по-голям. Човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му, Точно. или пък колкото са големи стремежите му да познае истината. А, <laughs> истина. а истината е любов. Любов. Да. Хм. Или любовта всъщност е търсене на истината. Всичко е любов. Или когато търсим истината, стигаме до любовта да, това са едно и също нещо. Ами, надявам се, че ние с нашите разговори даваме повод на хората, поне да станат такива, поне да се замислят. А... А, да помечтаят малко. Повод. Да помечтаят, да. да това, то, което тря... търсиш, това, което търсиш, казва един от моите учители, то съществува. Да, и те търсите. Ами, да, за да има. <laughs> Човек трябва да мечтае, за да има сбъднати мечти. Иначе няма как да ги... Представяш ли си, докато ти мечтаеш, твоята мечта те търси и чака някой да я осъществи? Някой друг... Ами, Надявам се, надявам се да търси точно теб. Обаче, ако ти не гледаш натам, представяш ли си някой ти казва, искам те, обичам те, искам да сме заедно, и ти обаче не, не, не си си изчистил. Не си, нещо, нещо си се замотал, нещо слушаш, друго, нещо, гледаш, нещо бързаш да, да хванеш автобус. <laughs> не, не, и, и не чуваш, все нещо се случва. представяш си като в комедиен филм. И се не виждаш и не можеш да събереш с мечтата си. А тя само теб гони. А тя е до теб. Абсолютно. Е, така се случва и с любовта, нали? Да, говорим за конкретната да, любов. Да. да. Търсиш цял живот любовта, тя била някъде до те през цялото това време. Тя винаги до теб. Ще поговорим за любовта след една песен, защото това е темата, която от толкова години работа в нощния блок знам, че най-много вълнува хората. Здравето и любовта. Ще говорим за тези две ценности и в Прана. Да.